това видео се прави, за да даде някакво разяснение какво се случва с държавата, има ли някаква държава изобщо фалирала ли, какво се случва като цяло. И най-вече къде са Борисов Нинова и Кирил Петков и целите им парламентарни групи. Може би от половин година и Борисов и Нинова и всички основни политици отсъстват от играта. И затова има причина и аз съм основно замесен. В следващите минути набързо ще ви обясня каква е причината за това. Първо, защо медиите мълчат. В интернет сайтовете се контролират на 99% без господари на ефира от Пеевски. Това е една бившата дебела свиня, която много добре познавате. Така че това са 99% от българските сайтове са негова собственост. Там се пишат в момента какви ли не глупости и основно се говори за време в момента. Това е най-масовата тема. Българските телевизии, двете основно, BTV и Нова, са контролирани били от нидерландец. Като Нова телевизия след продажбата от Кирил Домусчиев е била купена от сърбин. И с пакета е дошъл и Viva.com също, а те са пред фалит. Целият пакет на Нова телевизия плюс Viva.com принадлежи на сърбин и това се знаеше още преди години в началото. Имаше го като новина, на която пак никой не обърна внимание. BTV се е контролирал от сърбо-румънец, доколкото знам. И по тая идеята била на Борисов, понеже чул в парламента, че BTV към 2010 върви без собственик. Обадил се на сърбо-румънец и му предложил направо да купи все едно, че купува бомбони. И така, иронията е, че и на Нова телевизия и на BTV собствениците били контролирани от този въпросен нидерландец. Доколкото имам информация, в момента и Борисов, и двамата собственици и нидерландеца били череп и кости, т.е. вече не са на този свят. По-късно ще ви дам разяснение откъде го знам това, защото не съм никак случайен. Ако си пуснете БНТ, ще забележите, че пленарна зала отсъства и това от половин година, както казах вече. Има платформа, наречена Парламент БГ. В YouTube имат канал, мисля, че така се казваше, Парламент БГ. И там общо взето са пълни брашолевици се пускат да замазват очите. Така че пленарна зала няма и парламента основния не работи. Преместени са в някаква зала за 20-30 човека, колкото да кажат, че има някакви хора. Никой не пита каква е причината, нито някой разяснява. Затова правя в момента този клип, да се знае веднъж и завинаги какво се случва. Ще ви пусна едно видео, на което може би ще се трещите, че от 7-8 години, може би вече. Отива към 10 години и все още почти никой не знае за него. Една от причините е, че изтрит навсякъде този клип още в началото и го опазват само господари на ефира. На него Борисов признава. Какво признава, пускам ви да видите. Самия се убедите. Защото чух, че някакви гадове са казали, че едва ли не външни посолства или партньори ми били казали да спра конкурс. Това са гадове, които лъжат, мамат, меди бухалки и негодници. Какво ли му каза, че така запали, бе? Справо я скастри премиера. Ако не бърбореше толкова, госпожа Арнаудова, най-сетне щяхме да разберем отговора на един стар въпрос.
Защото вие самия казвате, че има някакви слухове за кой стои Нека отзад. да допуснем, че малко съм попроверил. Това не са само слухове. Кой е? Той. Абе, то е хубаво да ви кажа, ама ей го на, Севделинчето не дава. Беше ви на да кажете, ама медийният съветник бързо ви спря. Тия бърборила и ти... Така, зато Александър Панов, за който аз знам, той е човека, който контролирал Борисов. Така се казва той. Това е името. Как разбрах за него? Един ден имах сън, беше пророчески. Като се събудих на сутринта, проверих името в интернет и се оказа, че наистина има такова описание и такъв човек. Намерих го в сайта на BTV, в раздела за филма Връзки, в който участва Яна Маринова. А тя е много обвързана с това и е казвала и публично, че филмите й са често по действителни случаи, както и лица. Така че филма Връзки го описва като барон, но той всъщност е най-обикновено леке. Не е нищо особено. Така стигнах до него от пророчески сън, първоначално. Продължих да търся напред и реших да пиша на Яна, да ми даде някакъв адекватен отговор. От нея такъв не дойде. И по-скоро останах с впечатление, че тя по-скоро го защитава, отколкото да иска да каже нещо. Както и да е, продължих към Трифонов, Итано отделно, Интерпол, на Бивол съм писал, на Нова телевизия в сутрешния блок, може по-скоро като експеримент. Не очаквах там някой да ми върне отговор, но и там тръснах няколко реда, да видя какво ще стане. И общо взето от никъде нищо. Половин година съм събирал информация сам. Абсолютно сам. Без никой да ми обърне каквото и да е внимание. Събирал съм информация първо от пророческия сън, който се оказа верен, че има такъв човек. Второ, това, което са написали жълтите медии през годините, защото клюките са понекога верни. Зато Александър се оказа, че е истина. И не само за него, а въобще и за Яна, и за него се оказа, че е истина. За Яна, какво да кажем? Яна има обвързаност с подземието. Тя го крие много години наред. Има един тип, който се казва Боби. Той е бил прострелвал в крека, като били в ученическите години. Изризали заедно и такива неща. Но този Боби бил наркоман и биач. И тя го оставила и се хванала с някакъв мъж на име Богомил Маринов Ботев. Това Боте почти никой не знае, че е известен като дясната ръка на Жоро Илиев. То, дето го направихте, е легендарен, а той общо взето не покрива никакви стандарти извън България. Така че Яна Маринова изобщо не е случайна в тази игра. Тя има и син от този въпросен Ботев, както му е прякорен. По-късно го зарязва и него и се фаща с някакъв тихомир, който да изреза, че има също връзка с Жоро Илиев. Имам предвид, има вземане даване с него. И общо взето това е цялата история за Яна. Тя много добре знае какво се случва. И кой е то въпросен човек, който контролира Борисов.
Писах също и на Карбовски. За той като цяло големо разочарование беше. Не че очаквах нещо повече, ама след 2-3 думи можеше да напише по тази тема. Това, което ме дразни в него е, че точно когато дойдоха да приверят Борисов, понеже те го прибраха в последствие германците, аз писах на Европарламента и те се задействаха и са дошли да го приберат. Затова в момента отсъства Борисов, Нинова и всички останали. Те са побегнали повечето, а другите са прибрани. Това, което ме издразни при Карбовски е, че преди около месец пускаше клипове с Нинова и ми риеше зад гърба. Това е много мразно, защото един разкрива истината, други му рият зад гърба за пари, а той самия не знае къде се намира. Той е с някаква информация от сигурно 5 години назад. И това се дължи на факта, че той не общува с хората. Пуска само някакви постове и видеа в YouTube и до там свършва. Ако му пише някой, не връща никакъв отговор. Защо не връща отговор? Вероятно причината е, че го хранят. Имам предвид, хейтът го по едни или други теми. Още нещо, което ми направи впечатление в последните седмици, е, че е пуснал някакво видео ново с автомат. Нещо средно между АК-47, Калашников и Галил. А той беше написал, че това е, че как се презарежда пушка. Това му беше тъмпнело, което беше много тъпо, защото ако не знаете разликата между помпа и автомат, за какво говорим? Това може ли да се определи въобще като журналист? Още повече да е бил в армия. Така. Общо взето 15 човека явно са му писали в имейлите и Фейсбук, делил ли си го и то оттам се е отвратил да пише на който и да връща отговор. И аз съм поредния. Затова не стана нищо от тази държава. Относно Борисов, да кажем все пак малко по-подробно, след като съм изпратил по отчаяние вече съобщение към Европол и Европарламента, те явно това са чакали с години наред и не са получавали никакви доклади за каквото и да е за България. Това е можело да стане много по-рано, но не е, защото е нямало кой да го осъзнае, така да се каже. На Маги Халваджан от Господаря на ефира, по-скоро в страницата им писах какво се случва, защото все пак клипа е техен и доколкото знам, те са го търсили за разяснение германците. И той в момента го пази тайна това. Въпросът е до кога ще го пази в тайна, защото времето минава, все повече държавата рухва. От Господаря на ефира не получих нещо по-различно от това, което беше по-рано. Имам предвид, зададох им риторичен въпрос, какво се случва. Аз знаех отговора, но исках да го чуя от тях. Някаква жена румяна ми мисля, че името ми писа всичко е наред, т.е. да не задавам много въпроси. Още едно момче я питало какво се случва и на него му казало същото. Всичко било наред. Общо за България.
писал съм на Европарламента, дошли са го вземат и това е. Умрела там, в арест, от страх. Това защо отсъства причината. Има нещо още интересно за български и румънски парламент, което може да се каже и се знае от години, то не е нещо ново. И двата парламента са правени върху гробища. Доколкото знам, румънския парламент преди да бъде построен, там е имало някакво гробище, в което слагали тела от болни от чума в средновековието. Той е на някакъв хълм Дяул Спири или нещо такова. Дяул ли, не знам точно как се казва. Техния парламент е на гробище. Българския също. И това се знава също и за български от много години. И никой не му обръща внимание. А то се отказва влияние и при двата парламента. Доколкото имам информация, това е правено от руснаци още. Защо са освободили България, за да сложат парламента на гроб, това те трябва да дадат разяснение по тази тема. Но е факт, че това е черна магия. И нищо чудно, че и двете държави са на дъното. И все още са. Сега ще питате откъде имаш чак толкова детайлна информация, при положение, че никой не ми казва нищо. Първо, както казах, първата част е пророчески сън, оттам дойде първото. Второ, събиране на доказателства половин година, откъдето каквото има. И третото е, че след като заловиха Борисов и не се знае нищо, ми се появиха и медийни способности. Имам предвид, щом няма един човек да ми каже какво се случва, Вселената ми го казва, смятай за какво говориме. Тази държава въобще не е било описано да съществува. Нищо чудно, че нищо не върви. Както се вижда на стара карта от 1878, когато е освободена тази държава, в центъра нещо прозира и то е масивно. Сега за да видим какво трябва първо да увеличиме и да видим имената какви са. Както се вижда, това е булевард Цар Освободител. А отгоре се спуска Дондуков, който е очевидно на две разделен. Тук има продължение. Сега, как е в днешно време, почти няма никаква разлика. Това е в сегашно време. Его, къде е Народното събрание? А какво има тук сега? Стари турски гробища. Това на какво ви прилича? По въпроса е какво се случва с Гърция, защото и там не върви изобщо. А те се чуят какво се случва от вече сигурно от 10 години. Няма кой да им даде обяснение. Гърция също е била източена по подобие на България. Преди около 10 години мисля, че някои хора помнят, че беше им даден заем от 100 милиарда. Тогава България получаваше за сравнение между 4-5 милиарда на 4-5-6 месеца. Това е страшно много. Причината за това е, че се явил някакъв арменец, който имал схема за крадене на коли. И имал някакъв сън,
който му било казано, че бил убит в предишен живот в Гърция. И това му било причината. Искал да не да я краде, а направо да я източи до нула. И си купил по подобие на Борисов, както е двама-трима политици. И започнал да източва. В крайна сметка бил издаден от грек и дошли пак от Европа да го вземат. И той по подобие на Борисов умрял в килията, там, в ареста, в Германия. Тъпото е, че германците нито за Гърция са казали вече поне 10 години не са измъцали една дума, а сега правят същото и с България. Achilles! Какво се случва с останалите политици, освен Борисов? Едни са напуснали, други са заловени, трети не се знае. Дали има и трети въобще. По-скоро са първи и втори. Нинова няма издавам къде и какво се случва с нея, но тя също отсъства. И това специално го казвам за Карбовски, защото той пуска материали от преди 3-4 седмици, все едно е тука, а тя не е. Тя се получила каквото трябва да се получи, защото и тя въобще не верва в съдбата. Така че на нея това е заслужено отдавна. Относно Васил Божков, който има амбиции за политика пак, той се завърна миналата година. Не знам на колко хора им е направил впечатление, че той беше бял като платно и зъбите му беха избити или окапали, може би и двете. За него имам информация, че в Дубай частично са му били избити зъбите от тамошните, защото те са комплексари и не случайно жените им нямат права. А той пак ги ядосвал. От друга страна обаче пазал в тайна, че бил болен от рак Божков. Имам предвид, че гасне. За Борисов още нещо интересно има, че Божков му бил дал някакъв пакет с бяло вещество като кокаин. И този пакет бил се пазал в къщата му в Банкя, където никога не е правен обиск, защото българската полиция са 90% мишоци и корумпирани. Кой ще направи обиск на Борисов? То затова нищо не става в тази държава. Дали е на власт или не, няма значение. Все си е на власт. Още нещо е, че там пазал бележки за бюджета на България, доколкото знам. Това, че не му е правен обиск, говори ясно за полицията в какво състояние. Толкова години един човек да не си мръдне пръста, те в момента са на абсолютното дъно. Събират за заплати от глоби. По 50 ля тук, 50 ля там. Това са им заплатите. Което не е да се чуеш да се смееш и да плачеш и... Ще ви пусна някои материали от под прикритие също да видите и да си припомните някои истини, които те са ги разбрали от сами, ще се сетите от кой. От хора от системата. И не само. Вътре има и политици, като например Павел Чернев. Цел 1. Циганския барон на Варненска област, Асен Алиев се казва. Сетил се, че мога да точи ДДС, не се сетил, че трябва да ми отчислява. Добър ден, карай към района. Цел 2. Най-оборотните автокръпци в момента са 2 до 5 от рано. 80-100 хиляди лева на седмица не плащат на никой. Сеян си нещо. Цел 3 е да скараме местните дилърчета. Целта е всяка групичка да си мисли, че други ти правят сечено. Пращаш хора на акция. Без план за действие. Нито информация кой е вътре, нито стратегия за изход.
Моля се толкова глупо, бе, Христо. Кажи ми, на какво се надяваш? Какво точно очакваше да стане? Айде отговори, що мълчиш. Нали винаги имаш готов отговор? Ти ли се обажда в същата война си? Кирил си отиде. Сега кого да накажа? Подпалиха ми телефона. Утре и журналистите ще крахнат. Ще поема цялата вина. Разбира се, ще поемеш. Ще обясня всичко. Ситуацията беше критична. Това, което стана, не трябва да излиза от тук. Човека си отишъл при тренировка с оръжие. Това е официалната версия. Утре ще ни съдят всички. И прокуратура, и журналисти, такова нещо не може да се скрие. Може. Аз няма да горя заради вас. А ти си с последно предупреждение. Повече компромиси няма да правя. Временно назначавам Зарев на твое място. Искам поне за известно време да спа спокойно. Погребението е уредено. Ще се видим там. Ако някой от роднините ви пита, ще повтаряте същото като папагали. Ясно ли е? Добре, де. Нали в такива ситуации не се стреля, защо не изчакахте? Тук по учебник в никакви ситуации не се стреля. Ама като си там е различно. Абе, беше кошмар. Представям си. Какво си говорите? За... по работа. Що не млъкнеш малко по работа? Няма какво да обсъждаме. Киров се е застрелял на тренировка. Инцидент. Това ли спуснаха отгоре? Това се случи, не се коментира. Той няма какво да каже след това, което направи. От днес аз поемам екипа. Ако имате някакви въпроси, ще се обръщате към мен. И без волни съчетания. Зарев ще ви покаже как се бездейства професионално. Къде намираш тая наглост изобщо да се обаждаш? Аз действах. Явно вървим към сделка. Да. Аз ти спускам чадъра в МВР, а ти ми вършиш услуги. И ми осигурявате безсмъртие. Точно така. Само, че запомни. Безсмъртието и безразсъдството не върват ръка за ръка. Каква е офертата? Офертата е 5000 на седмица от район. Заведението си ги работи сам и никой не пипа белото. 5000. Че ние да не сме тото, бе, колега. Знаеш как е паднал бизнеса напоследък? От днеска това е офертата. Работи с МВР и с прокуратурата. Който не плаща, ще има и бой, и секс. Влизаме само двамата. 5000 на всеки 7 дни. 5000, свалите малко. Свалите малко, 5000. Колко? 5000, свалите малко. Дигаш ми ръка, после се криеш зад някакви генералчета. Да ли, а? И нещо много почнахте да му вярвате на това. Пускай такива! Ти вече не си фактор. Свиквай. Кой не е това? Ти Кой вече... не е фактор? Не, кой не е? Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко! Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога! Морални граници? Морал? Я се огледай, бе! Огледай се, бе! Виждаш ли някъде морал тук, бе? Виждаш ли някъде морал тук, бе? Има ли място тук за морал? А? Морал тук няма. Още нещо интересно, което забравих да спомена по-рано е, че за това въпрос на Александър Панов, който контролира Борисов и съответно държавата и всички останали политици вътре, за да теглят от бюджета и да го източат. Един ден ходих до Нови Искър Кътина, село Кътина. Имах информация, че там се помещава. Чаках го един час и се появи на центъра. Мина с един Пасат Б3 и вътре имаше някакъв дядка. Или баща, или дядо му е бил. Мисля, че му е по-скоро дядо. И убедих се, че това е той. И се намира в село Кътина. Нови Искър.
Постоях малко, реших да си тръгна, защото не виждах повече смисъл да седа. И след мен някакви двама предполагаеми негови конкуренти направиха с мен 2-3 завоя, очевидно за да разберат кой съм аз. И така си продължих, но ми направи впечатление, че там имаше поне 2-3 патрулки на през 3-4 пресечки, което за мен значи, че полицията знае какви хора има там. И общо взето този Александър им се е спотевал под носа през цялото време на полицайите, а те не са подозирали абсолютно нищо. Абсолютно жалка история. Не знаят нито една дума за него. Обобщение. Борисов е заловен. Неговите колеги, вероятно повечето вече са навънка, защото са се оплашили. Пески контролира медиите в интернет. BTV и Нова също са контролирани и качеството им е сериозно западнало. Така беше през 2010, когато се смениха собственика. Тръгваха по време на новини индийски сериали и тем подобни. Сега същото. Замазват, пишат някакви текстове по 30 реда. Хора пред пенсия работят. Как искате, като вие се доказвате като комунисти? Как искате да имате млади? Те бегат всички понавънка заради това. Клашар и Карбовски като основни медии в момента не знаят абсолютно нищо. Българския и румънския парламент на гробища. И ще кажа само на Маги, ако ще казва нещо и ще дава някаква информация да казва, защото тия германци и те са нещо изперкали. Защото за Гърция не казаха нищо, най-вероятно и България ще тръгне по този сценарий. Да спре да лицемерничи са, защото очевидно, че няма никой. Ще му дам само един пример за тия от двата ми класа и като цяло обкръжение. Половината са по чужбина и не знаят, че живеят, другата половина са вече на ония свят, а наймат и 30. Това говори ясно. Аз клона между от едното на другото и моята съдба не е много ясна. Така че ако някой ще прави нещо, да прави и да спре да се мълчи. Заради Трифонов са напуснали още половин милион човека, като голяма част от тях са негови фенове. Беше ги обнадеждил като за последно, че нещо може да се промени, даваше им сигнали, обаче и те останаха изурени. Затова само се присмиват най-вече по Фейсбук. Иначе миналата година Трифонов бил обладан и се е наложил в 7-8 да викат някакъв екзорсист, доколкото знам. И Борисов също бил минал по този път, малко преди да си замина и в Германия. И той е бил казал пред някакви две камери, те така казват
когато излизат. Не могат да казват Н. И общо взето това е за тех двамата. На Трифонов също май не му остана много време, защото обяснало. Големите футболни клубове фалират. УЕФА е препълнена с комунисти. Формула 1 е пред фалит, WRC, както е ВРЦ, тук също върви натам. Олимпийски спортове почти вече няма. MotoGP възнамеряват да свалят кубатурата на 850 от 1000. Японците вече не правят дрифт състезания, автомобилните брандове правят коли за 5-6 години и са мързеливи. Държави в Европа се разпадат. Политиците са неглиже. Германците дават вече български заплати. Телевизиите спреха да бъдат обективни и масово се купуват и фалират. National Geographic купуват аматьорски продукции, защото нямат съдържание. Ботове превземат контрол на човешката река. Съединените щати са окрадени под контрола на мексикански наркокартели. Те обявиха таен фалит. След Украина, сега и Газа и Израел, война. Гърция щеше да фалира. Бизнеса с игри, книги, филми и музика фалира. Монстър е енергийните пред фалит, Red Bull също. YouTube е бъгнат, пишат им кодовете 50 годишни менеджери. Google е анархия също, само наркомани. Биткоин е пред срив заради тая Ружа Игнатова, която и тя вече е мъртва, била е убита в Гърция. PayPal наложиха такса, защото почнаха да им тежат сървърите. Facebook вдигнаха цената за реклама, Twitter беше купен от Илон Мъск и веднага изрезаха мръсни тайни и смениха логото на X, все едно да не влизаш. НАСА е фалирала, космическата станция се разпада. Вълна от бежанци се изхождат на средата на улиците на Европа. Изкуствени лабораторни вируси, карма и съдба няма, отношение между хората няма, децата спират да се раждат. На хората генерално спира да им пука. Относно този Jobs.bg, сайта за работа, той е един от най-известните в България, но имам информация, че там периодично трият и пускат стари обяви. И затова никой не се обажда. Ако влезнете, ще видите, че те са го надули чак до 40 050, така бройка гони работни места. А това са пълни глупости, имайки предвид, че тази държава на работ фалит, нали има и 5-6 хиляди реално. Аз имам опит с това, поне 300-400 пъти съм пускал CV и през цялото време да са ми звънали стигано 7-8-10 човека, от които двамата да са чак сред 2 години. А това е много време. Ни говори ясно. По какви причини го прави техния собственик, имал някакви патриотични чувства. Искал да не напускат, което е много тъпо, защото те така или иначе напускат, като нямат никакви приходи и възможности. И никой не им звъни. Така че това е обвързване с карма. Това е откровена лъжа. Заплата БГ към момента мисля, че тия трикове не ги правят. Или поне не толкова очевидно като Джобс. Относно хората, които се чуят дали Слави Панайотов мами с тия видеа за призраци и тем подобни, защото те го гледат предимно деца него. Ако вземе за пример последния му материал за родопските призраци. Хайде хора надолу. Мале, това видя ли? Да видим нещо друго да пробваме. Ето го светнато.
То направо си е вади очите, това нещо, че го няма. Заостряме, махаме за остротата. И сякаш в трафопостчето е че ли мърда даже? В началото се появи нещо зеленикаво, което по-натам в видеото се видя, че е фигура на мъж. Той с това зеленото е минал с някаква шапка. Зелена неонова шапка. Притичала. Затова така се вижда размито на кадрите. Но останал с впечатление, че Слави Клашера много му топтяло сърцето. Ненужно. Принципно, ако не се лъжа, той беше зодия дева, така че девите и при мъже и при жени горе-долу са едно и също. Нервни, наивни, топти им повече и така нататък. Така че това е истина. Понеже не се сещам в момента за друго, ако съм изпуснал нещо, ще остава сайт в описанието, с който съм се занимавал сигурно вече половин месец. Съм го злобявал, най-вече да редактирам текста, защото той там беше мъката. Може да си видите много теми и за България, и за света, и за окултното, и каквото ви вълнува, каквито и да е въпроси. Нито печела пари от него, нито каквото и да е, просто съм добавил тази информация да се знае. Този запис за някои хора мога да изглежда аматьорски, но така го прецених да е най-добре, колкото да кажа каквото имам да кажа и да се знае истината, защото правя вече сигурно трети запис, несполучлив, заради този смутаняк. Каквото и да фана и да включа на USB и на лаптоп и на компютър, всичко цепи с него и спира. Не мога да замести ония долу. Така че колкото толкова. Ще блусна клипа колкото се може. Там 5, 10, 15 ще видим колко, ако нещо има интерес. Сега ще видите автентичен рицарски двубой с пики. С колегата ще се сбориме за ей тая фуста. Готов ли си, Копеле? Уж! Ай, Бастун, ти ме нарка наистина, бе! Еле! Запастителната топка. Нищо, братле. Рейтинга ми поне ще скочи яко. Гордея се, че съм първи умрел в ефир.